И какво става, хора? Аз съм Златко 993, днес ще играем EFC Mobile. Ще отваряме наградите от Head to Head, Verse Attack и Manager Mods. Не знам. И се надяваме да ни светне поне един локаут, защото стигнах до World Class 3 или 2, не мога да сетя. И ще играем Head to Head. World Class 2 е хелева. Имаме някой си безплатна награда, какво? Ама 500. 2000 точки и няма локаут. Тук какво да очакваме? 300, да. Що пък не? Омага човек локаут. Кой ще ни даде? Франция. Защитник. Кимбембе. Хернандес. What? Тук не дава XP джемове. И вече сме 32 левел. Yes, бе, come on. И тук вземем някакси джемове. Така. Вече имаме 2200 джема. Come on. Тук вземем някакси токени, които няма да ги използвам. Освен ако не играем за някоя си награда. Тук има някакви стъпти. Има ли го още 9-7? Не, опа, то не беше такова. Добре. Не, няма да ходим в шорта. В шопа. Първо тук ще си отворим бронзаците. И сега тяме тук. На. Ще отворим. Да, два пакета ще отворим. Дано да ни светне локаут. Омага локаут. Не бе, брат, Испания. Ляв бек. Какво? Джорди Алба. И още не... What the fuck, къв си ти, бе, бро? Не се продава. Джорди Алба продава ли се? Бе, брат, сай стига, бе. Как няма да се продава, бе? Тараме още един пакет и няма да ни светне локаут, естествено. Така, Division. Дали имаме точки да отворим? Да имаме. Моля те, дай ми един Мбапе. Или Родри. Моля те. Локаут. Yes, бе. Не, бе, брат. Португалия. Страйкър. Омага, продава се. Окей. Аке продава ли са? Аке. Не се продава. Тоест тук. Спечелихме си някакъв малък коинс. Ама не се заслужаваше, мисля. Може да ни даде Кристиано Роналдо. Или Мохамед Салах. Или Рафаел Ляо. Между другото, ако ми беше дал Мохамед Салах, ще да ми помогне много. Защото ние си имаме Димитър Барбатов, който... Да, той е на нашата позиция. Сега къде е Барбатов си е? Не мога да продавам Роналдо, така. Не са... То ще го продадем. На червено е. Пускаме го да се продава. Ето го Диого Жота. Сега се прецаках, нали? Не, ще изчакам да... Той се купи. Не. 2 милиона коинс, който ти ги дава. И добре, нека сега ще играем в Verse Attack. Не Verse Attack, Head to Head ще играем. Това е моят вратар Жиро, който е супер промечка. Така ще му дадем тук 23 ще може ли? Кой ще трябва да дадем? Окей. Ама то му се отига.
На... Що? Вече сме ги дали. И това ни е... Чуя сега дали да сложа Мохамед Салах. Слагаме Салах за сега, защото искам да играя с него. Охо, и то са продали. Ехе. Да играем head to head. Остава 25 дни до края на сезона и се надявам да мога да се вдигна на World Class 2. Защото ние сме на World Class 3. И ако стане, просто ще бъде много хубаво. Брат, каква е тази стъка 96? Пича 100 Pro е дал поне 100 ля в играта. Или му игра ти късмета. Той е нашият отбор, който е много скромен. Да. Между другото, Гулит може да го е взел от Exchange. Мале, брат, и не знам как ще минава. Не бе, какво правиш, Салах? Та пак. Аре, давай бе, брат. Той си играе от ОМ. Тони Крос? Не бе, брат. Тони Крос, Бербатов? Come on! Yes, Лука Модрич! Само какъв гол вкара Лука Модрич. Вау! Това беше неочаквано от Лука Модрич. Извади си вратаря и ние му вкарахме гол. Come on! Просто уникален гол. Класата си е класата. Пиче Крос памера. Предполагам, че... Омага Бербатов е с кълбото. Подаваме на Мохамед Салах. Мохамед Салах с финта. Не бе. Лука Модрич. Фине. Мале, брат, ти минал през Алисън. Омага. Лука Модрич само какъв гол вкара. Уоу. Това още не видях как мина. Просто Лука Модрич е уникален. Той просто кърти мивки. И Бербо също кърти мивки, ама по-малко мивки. Виж какъв е гадняр, бе. Изкарай вратарчето, бе. Да, брат, той къде си е купил. Не, се направил да се оправя там. Даде ми цели 2 гола. Ама ти как минава през тон? И нямаше ли фал, той ми се обори футболиста? Че и се рада на селебрейшъна си. Опа, финта. Не, фак. Не ми харесва. Започва да ми... Добре. Аре бе. Ауто М. Сети са... Омага. Салах. Какво правиш, бе, Салах? Сега той ще ни зависи матча. Тони Крос е просто уникален. Продава на Вини Джуниор. Бербатов е стопката. Бербатов не продава, а подава на Салах. Салах с Бербатов. Подава на Белингол. Ти ни влиза, беше много леко. Трябваше по-силно, трябваше много повече сила.
Трябваше с много повече сила. Ох, бе, брат. Добре, реално той губи, защото можеше до сега да ме е вкарал гол. О, мага. О, но. Стига. О, мага. Yes, бе, come on. Come on. Сега тук трябва да се стегнем, да вкараме поне още един гол. Опа. Айде, бе. Бербо! Не минават тези, бе. Роби. Бербатов е стопката. Бербатов. Бербо. Защо голите е още много добър, ама... Не, всъщност се представя добре. Може да направи ексчейнджа, защото... Не мисля, че ще си заслужават парите да ги дам за голите. Той колко не струва, между другото. Трябва да видя. Не, фал. Какво? Скрипт. Скрипт се обади, да. Скрипта се обади. Жиро! Хваща топката. Кой ми се буташ в лицето, бе? Бланки с топката. Подава така. Той подава на Стоун. Стоун му подава на Белингъл. На Салах. Белингъм е с топката. Джуд Белингъм. О май гад. Yes, бе. Маля, брат, стой. Стоун, стой си на позицията, бе. Финеската. О, мага, Бербатов с какъв гол. Просто невероятен. Бербатов е просто невероятен в този матч. Има само един гол, ама нищо. Все пак е българин. Между другото трябва да скупя Стичков, няма милионите. Стичков колко струваше? 100 милиона? Ора, бе. Ама че му се получава, сега ще му дадат гол. Дадоха му фрикик. В 90-та минута някакъв шанс да му победи. 3-1. Освен ако скрипта не се обади. Димитър Бербатов. С пас към. И това е края на матч. 3-1. Първата победа за нас. Между другото. Което е супер. Което е реално си много добре. Лука Модрич 2 гола. Охо. Тук ще намажем бая купе. Ама искам да му погледнете отпора. Погледнете му отпора, бе. Да, този го е взел от Exchange. Вижте му отпора. Има само един гол. Просто вау. Не гледайте, че имам загуби. Това няма значение в момента. Важно е да печелим следващите мачове. И тук ни да горе-долу добър опонент, който знаеш, че пича си играе. Който знаеш, че няма да бъде лесна победата. Поне да бъде равенство. Пак сме на нашия стадион, между другото. Бербатов, Салах, Винисиус Жуниор, Лука Модрич, Тони Крош. Окей. Играй 3-4-1-2.
Белингам. Бербатов е стопката. Бербатов, Димитър Бербатов. Бербатов. Но слаб шут. Браво, бе! О, но. Не ми харесва. Не, бе, що шуташ, бе, брат? Без да исках да го цъкнах, исках да го спън... така да е. Да му преча да подаде. Ай, не можа ли да се поемеш, бе? Братос, кроспамер, нали? От тук виждам, че е кроспамер. Няма какво да казвам, той е кроспамер. И защо? Топката е наша. Ама окей. Какво прави Стоун, бе? О май гад. Ти изглеждаш, че влизаш, ама... Фернандо Торес има. Между другото. Ко правиш, бе? Ес, бе, корнер. Аре, бе, Бланк. Шутай, камон! Стоун вкарва гол. Браво на Стоун. Вау. Просто вау. Стоун какъв невероятен гол вкара. Нека да се връщаме назад, защото... Мале, брат, то се върти като пумбал. Не ми харесва. Да, той иска да... Да, той иска корнер. Иска корнер. Не, той нека се знае, че натам ще подам. 5 минути продължение. И ще му даде негова атака. Бланк. Омага. Камон! Браво, бе! Браво на Жиру. За сега справя много добре. Само имаше един гол за... Беше пропуснал един гол, ама нищо. Беше срещу 96. Рафаел Ляо. Бутна ми го, между краката ми го бутна. Днеска, знаете ли кое идея сме? Сряда. Да, това видео, когато го... Аз това видео го снимам в сряда. На 14 февруари. И то ще бъде качено на 16 февруари. Ти дали влиза? Дали влиза? Не влиза! Yes, come on! На 16 февруари ще бъде качен. Качено видеото. Обръщаме. Как ме скрадна топките, бе? Как не го фал, бе? Баси прасето. Скрипта, брат, ги бута. Добре, че е скрипта, брат. Лука Модрич. Лука Модрич. Ора, бе. Роберто Карлос. Да, сега получи корнер, ще ми вкара от корнер, нали? Браво, бе, камон. Трябваше да изчистя. Винисиус Жуниор подава на Джуд Белингам. Винисиус се стопката. Винисиус. Мале! За малко задна ножица, бе. Или странична, не знам. Няма жай да видя. Абе, аз не съм казал на него да подаваш, бе.
Брат, как минава? Скрипта! О, мага, и пак пропусна. И мен скрипта ма бута. Езва 1-0. Втора победа за Донецк. Не мога да повярвам какво става. Миналия епизод само загуби имахме. Печема 6 шута. Просто не мога да повярвам. Играта понякога е толкова хубава, а понякога е толкова лоша. Брат, къв този отбор, бе. 97 атака, 96 мид дефендинг, 97 дефендинг. Иначе много як екип. Харесваме. Пича сигурно ще може да играе и ще ме пръсне. О, мага, 99 Харикейн. Значи тук трябва да сме много внимателни. Той ми събори футболиста, бе. Камера, о. Камера, о. Брат. Честно ли ми кажи? Мохамед Салах с топката. Салахчо! Ще се караме. Абе, брат, не можеш ли да ме го бутнеш по-навътре? Не можеш ли да ми го бутнеш по-навътре? Аре, бързо подавай, докато е... Брат, какъв този отбор, поне равенство да вземем. Киков. Пиче играе мазната киков тактика. Аре, бе. Аз му казвам да прави финт, той не го прави, разбираш ли? Брат, този Хернандес е много лош. Брат, какъв този отбор, бе? Аз срещу какво играя? Обясни ми това как влиза. Как се очаква 88 оверал вратар да го спаси? Аре, бе! Брат, как трябва да го вкара? В смисъл, не, как трябва да го вкараме, като футболистите ми имат 90 пейс. А неговите защитници имат 100 и колко пейс, сигурно. Той си крипт. И сега ще задържа. Аре, бе! Няма да се отказвам. Защо прави финтове, които не съм му казал да ги прави и защо топката мина през чатала ми? През чатала на футболистите ми.
Ще ми обясниш ли? Защо топката минава през читала на футболистите ми? Брат Его, аз... Няма какво да се мъча. Брат Пече, колко пари е дал за играта? Откъде е изкарал този коин, за да си купи тези футболисти? Някой ще ми обясни ли? Откъде е изкарал този коин, за да си купи тези футболисти? Брат, моля да поне... Вижте го как гнусно не играе, бе! Брат, кой беше на място на Салах? Ще го убия. Аре, аз почвам да играя гнусно, бе. Ти си беше гнусна засада. Ама ние нямаме един шут към вратата му, бе. Ние нямаме един шут към вратата му, ама айде се да. Брат, как ги е пакнал? Да, той е 62 милиона. Да, това е нищо, 62 милиона. Да, само атаката му е 200 милиона. Защитата, да. Брат, точно къде ги изкарват тези пари? Ще ми обясниш ли? Искам някой в коментарите да ми обясни откъде тези хора изкарват толкова много пари. Че да си купят такъв хубав отбор. Разбираш ли? Преди си беше много по-хубаво, като играхме само Балкански район. А сега трябва да играем из целия свят и да ми излизат някакви дето са дали 200-300 ля за играта и да не можем да ги побеждаваме. Преди си беше много по-лесно. И скрипта също така ги бута. Преди си беше, който е по-добър, просто той печели. Нямаш такива. Добре, имаше малко скрипта, ама... беше много по-малко. Трябваше още мога да се доближам. Тук беше моя грешката. Нема още ли толкова добро, който си беше и преди, бе? Да, Кроспамер. Не. Всъщност не. Браво, бе. Ево. Берво! Стига, бе, Берво.
Бербо! Защо не правиш финтове? И сега ще си гледаме Celebration. Вау, вкарал си един гол. Вау, все едно е нещо много. Аре, свири края. Ето! Ха. Абе, Салах, защо спираш да бягаш? Мале, брат, той отбора ми се спъва сам в себе си. Да, е верно. Трябваше да се доближа. И ако не се бях легавил, това ще да е гол. Аре, подай топката, бе! Брат, това ще играе с Родигер в атака. Сетиха се кога да свирят. Да, пак. Не ще играя кроспал. Аре бе, Саламчо! Салахчо, аре бе. Брат. Всяко. Как не е наша топката? Няма да се отказвам от играта. Аре бе! Моля те, дай ми корнера. Аре... Просто няма да ми за играта. И хора, това беше от мен. Аз бях Златко 993. А вие бяхте с моя геймплей, който беше супер ужасния. Така че, ако искате още такива видеа, може да се абонирате и да оставите един лайк за подкрепа. И да, до другия епизод. Чао!